Обладни се деца, искам от да се прочетете урока по злопит и не ги разкажете. Виждане до утре. Довиждане. Чао. Извинете, виждали ли сте Зоро и Цеци? Не, не съм. Добре, приятна работа. Ало? Да, веднага идвам. Да? За какво е станало? Нищо, няма нищо сериозно, само на вечно крак. Избрали ли си как си? Сам. Ще ми изписвате ли нещо? Да, ми хлем. Сега ще ви го. И ще го спишем по-късно. Заповядайте. Мерси, Дентар. Мерси, Дентар. Мерси, Дентар.